Обикновено, когато можем, избягваме да позиционираме леглото пред прозорец. В Щатите това е доста разпространено решение, но по нашите географски ширини не се приема много добре. Тази момичешка стая обаче не ни даде много опции за разпределение. Най-функционално беше леглото да се позиционира пред прозорците. За да изглежда добре, се спряхме на висока тапецирана табула, красива облицовка, която плавно прилива в меки топли завеси. Така прозорецът не изглежда като компромис, а като част от цялостната композиция. Понякога добрият дизайн не е на всяка цена да избегнеш всяко неудобно условие, а да го превърнеш в решение, което изглежда напълно естествено. Цялата фотосесия от къща Terra може да разгледаш на сайта ни. Следваме за още. Аз съм Елина от Studio One.